Здравейте! Аз съм Мариана Векилска, вие сте с България в 60 минути в понеделник, 29 март. Поздрав за ансамбъл ни по художествена гимнастика, който спечели 6 златни, 1 сребърен и 2 бронзови медала за България на Световната купа в София. Това са Боряна Калени, Катрин Тасева, индивидуални състезателки и момичетата от ансамбъла, които постигнаха рекордно висока съдийска оценка в историята на този спорт. Никога до сега съчетание не е било оценявано толкова високо. И понеже обикновено състезателките от ансамбъла отиват под общия знаменател, искам да изборя имената им. Това са Симона Дянкова, Мадлен Радуканова, Лаура Трац, Стефани Кирякова и Ерика Зафирова, с треньор Весела Димитрова. Можете да разгледате снимки и повече информация на сайта ни BNT News. Ето какво ще видите в предаването днес. Как върви онлайн обучението в малките и отдалечени села? След наводнението в Бургаско, хора от наводнено село търсят помощ за възстановяване на домовете си. Как се прави декупаж върху стъкло и други повърхности? Днес сме във Варна, Русе, полски трембеж. Още в село Караджово, село Димчево, на Дунав мост, в Велинград, в Русе, в Благоевград, гара Орешец също така. Ето и част от колегите, които ще включим на живо днес. Здравейте! Силвия Русенова Здравейте. Предава от Варна, където бетоновози съсипват парк. Роман Сушков се включва на живо от Дунав мост, който има нужда от ремонт. А Мирела Дончева от град Полски Трембеж за биоземеделието и новите тенденции, които налага животът в пандемия. Под карантина сме за трети път и вече свикнахме с онлайн обучението на учениците. Дори там, където имаше утежняващи обстоятелства, ученици и учители вече се справят с ситуацията без проблем. Поглед към малките населени места и пример от пловдивското село Караджово. Ето това е един правоъгълен триъгълник и още един правоъгълен триъгълник. В малкото основно училище в пловдивското село Караджово над 85% от учениците са обхванати изцяло в електронна среда на обучение. Вече добихме кураж и самочувствие и дори учениците от първи клас се справят прекрасно. Липсва това да видиш в очите на децата дали са разбрали материала и на момента да коригираш нещо. Никога не съм си представила, че може да дойде такова нещо. Освен това съм вече на възраст човек, за което е малко трудно. Технологиите не са ни като младите да сме израснали с тях, но човек знае 2200. Преподаването на математика онлайн е сериозно предизвикателство. Още повече, че на учителите им е необходимо много повече време, за да подготвят урока преди да го представят на своите ученици. Дори вечер с месенджер групи, ако някое дете ти зададе въпрос, ти работиш с него, отговаряш му, помагаш му. Или, примерно, домашна ти е изпратил, която не си доволен от това, което е направил, усетиш, че не е разбрал нещо. Значи на другия ден или отделяш 5 минути от часа, в който нещо да повториш, да го направиш наново. Или пък индивидуално с това дете. Подкрепата на родителите е от ключово значение за успеха на онлайн преподаването, казват от училището. В село Караджово обаче част от майките и бащите са в чужбина, а за децата им се грижат баби, дядовци или други роднини. Много от тях нямат средства за телефони, таблети и компютри. Други не смогват да плащат редовно таксата за интернет. Затова още при първото затваряне от училището в селото започват благотворителна кампания. Повече от 70 устройства бяха събрани за по-малко от една седмица. Част от тях дарихме на наши колеги от други две училища, за да можем да подпомогнем и тях. Останаха ученици, които нямат устройства, но те нямат и възможността да се справят без помощта на учител. Тези, които не са нати с технологиите, разчитат на помощта на образователния медиатор в селото. Той обикаля къщите с ученици и носи със себе си изготвените от учителите така наречени специални работни листове. Когато минавам, естествено, казвам, нали, тази задача как се решава и всъщност, когато нещо не ми е ясно, обаждам се на съответния учител и той
ме следва. Образователният медиатор е и личен пример за успех сред децата от малцинствените и уязвимите групи. Мотивирам ги с това, че когато един човек е образован и когато едно семейство също подкрепя даденото дете, резултатите наистина са на високо ниво. Въпреки, че вече се справят много добре в онлайн средата, пълните класни стаи липсват на всички. И на учители, и на ученици, и на родители. Защото мога да се видя с приятели и да разбирам по-хубаво, отколкото онлайн. По-добре присъствено да е, тъй като повече се разсейват вкъщи, когато са. В класна стая няма как това да се случи. Училището, освен обучение, има още две други много важни функции. Да възпитава и да социализира. Това е нещото, което ме притеснява и това е нещото, от което имат нужда учениците. Основното училище в село Караджово разполага със своя зелена класна стая за провеждане на открити часове още преди първата COVID вълна. Веднага след пандемията обаче от училището са приспособили и други пространства за открити уроци с изнасянето на шатри и чинове. Към Варна. Паркът до паметника на спирка Почивка е с разбити алей. Оттам се разкрива невероятна гледка към морето и затова е много обичано място за почивка и спорт. Не в момента обаче. Една от причините са камионите, които преминават на път за околните строежи. Включваме на живо Силвия Русанова, която провери няма ли алтернатива за тях, че минават през парк. Силви, здравей! Здравейте! Да, аз се намирам на едно от любимите за варненци места за спорт и разходки. А както каза и ти, Мариана, от тук се открива чудесна гледка към морето и корабите и затова е от една страна любимо място на варненци. То се намира под паметника на Българо-съветската дружба, който е построен преди повече от 40 години. За младите хора той не е популярен със своята история, по-скоро единствено място за активен спорт, тъй като тук има повече от 300 стъпала, които ги използват в своите тренировки. Всъщност всеки, който идва да спортува тук, няма как да не ги включи тези стъпала в тренировките си. Тук са преди години бяха издигнати едни от най-високите пилони в Европа, на които се веят българското и европейското знаме. В момента знамената ги няма заради силните пролетни ветрове, които се усещат тук. Но аз искам да ви покажа как изглеждат алеите в парка. Тук е една от алеите в парка, която мога да кажа дори, че горе-долу в добро състояние. Повечето от тях изглежда даже още по-зле заради застрояването в района и не само заради това, тъй като и през годините не се прави нищо за възобновяване, за възстановяване, за освежаване на тези алеи. Но нека сега все пак да чуем какво мислят хората, които идват тук, за да спортуват и да се разхождат. Просто обичам това място. Не знам, има някаква сила тук, има някаква мотивация в това място. Просто да стигнеш догоре. Идваме си тук всеки ден. И си спортуваме, защото не можем без спорта, тъй като спорта ни зарежда. И изпразваме тук коша, за да бъдем ефективни за нашата работа. Този кош ние го пълним и когато го припълним, какво става? Започват зависимостите. Вкъщи няма работа, финансово сме зле и какво правим? Изпадаме в една депресия, която не е никак добре. Затова спорта ни помага точно по време на пандемията изключително много. Коя е част от парка тук използвате за спорт? Еми, обикновено стълбите. Някои пъти обикалям, защото е хубаво като горичка. Макар че вече всичко е застроено, като квартал. Би било добре обаче да се оправят тревните площи наоколо, да се направи ремонт на стъпалата. Има доста счупени стъпала. То се личи, че има голямо износване вече. Но всичко остава така на природата, ли се казва. И виждаме, тук вече сгради има, блокове. Пречат на гледката ли? Еми, надали ще могат до такава степен да ги дигнат високо сградите, че да не се вижда морето, но все пак беше си по-хубаво и без тях.
Този район все повече се застроява и все повече се разраства и от тук виждаме всичко това. Виждаме и строежите, виждаме и готовите кооперации. А с изграждането на многото нови кооперации се налага от тук по алеите да минават и тежкотоварни автомобили, които носят строителни материали и които разрушават, за съжаление, настилките на алеите. Всеки ден от тук минават и автомобили, не само тежкотоварни автомобили. И за да бъдат оправени алеите, вече трябва да приключат все пак тези строителни материали, тези строителни дейности тук. Има една идея от община Варна да бъдат сложени тетраподи по подходите към алеите на парка, с което няма да се даде възможност да от тук да минават каквито и да е автомобили. Надявам се все пак това нещо да бъде осъществено. Притеснително е, разбира се, за много хора строителството тук около паметника, около парка. Законът за връщането на собствеността даде възможност за осъществяване на строителни планове. Тук специално върнатите парцели са 7. В 4 от парцелите в момента се издигат сгради. Потърсихме мнението на главния архитект на Варна, архитект Виктор Бузев. Ето какво сподели той с нас. Архитект Бузев каза, че в три от обектите, от три от парцелите тук, които са в самия парк, ще направят всичко възможно да не се застроява, да бъдат обезщетени собствениците с други имоти. Всъщност, за да бъде направено нещо тук, от страна на община Варна, оттам очакват да бъде държавата да даде част от своята собственост. Всъщност, собствеността на държавата е именно тези стъпала, паметника и всички алеи в парка, докато собственост на общината с зелените площи. Все още обаче от общината чака държавата да даде тези площи, за да могат да направят своите проекти, които са свързани с културни събития. Надяваме се това да стане в най-скоро време. Силви, благодаря ти за това включване от Варна. Наистина изключителна гледка, изключителен простор, радост за окото и за душата е това, което виждаме за теб. Дано така всички варненци, които имат желание да продължат, да могат да се наслаждават на тази гледка и на това пространство. И сега към неволите на хората от село Димчево. То потъна във вода за над 3 месеца след големите наводнения в Бургаско. Сега хората там се чудят как да възстановят къщите си, защото едва ли някой от тях е предвидил да си направи застраховка срещу наводнения и всички съответно се надяват на помощ от държавата. Давид Сокнаров разказва повече. Намирам се в село Димчево. Това, което виждате зад мен, са земеделските площи, които преди месеци приличаха на река. А къщите, които са в далечината, бяха напълно залети. Само покривът от тях се виждаше. До преди седмица тук пожарникари все още отводняваха. Днес вече водата почти изцяло се е оттръпнала. Остава обаче завинаги спомена у хората, които пострадаха от това бедствие. В следващите минути ще ви срещнем с Йовка Каракашева, която е сред най-пострадалите от приливната вълна на скъсаната дига на река Факийска. Вижте. В нощта на приливната вълна Йовка Каракашева била у дома си. За минути водата стигнала почти до тавана и се наложило жената сама да се евакуира. След мащабното отводняване, което отнело близо 3 месеца, днес къщата й е потънала в разруха. Щетите са огромни. Къщата е унищожена поне на 90% най-малко. Стените, защото всичко беше дървени и гипсокартон, абсолютно всичко се срина от водата, разруши се и се наложи да бъдат премахнати. Оттам нататък аз не мога да кажа и не знам какво мога да направя. Сега Йовка живее при съседи. Не може сама да възстанови щетите. Както тя, така и другите собственици на засегнати къщи търсят помощта на доброволци, за да могат отново да се върнат в домовете си.
Нуждае се някой добър човек с добро сърце или някоя фирма, която има възможност да помогне, да ми помогне поне за едната стая да мога да я възстановя. Защото все пак всеки гради дом в този живот и иска да живее там. И в момента аз съм бездомна. Общо 9 къщи са сред най-пострадалите в село Димчево. И към момента хората са се евакуирали, тъй като постройките са в окаяно състояние. Помощ към момента единствено са получили от община Бургас. Дадаха строителни материали, дадаха и мебели, дадаха и техника. Всичко е много добре беше организирано и на ниво, но просто хората в момента бедстват по проста причина, че нямат финансова възможност да си поправят самите стени, самите сгради, за да ги приберат тези неща, които получиха от, като помощ от община Бургас. По-голямата част от водата в селото вече я няма. Преди седмица си е тръгнал и последният пожарникарски екип, който отводнявал. Водата се отдръпна доста, но има още вода, която не се е отводнила. Доста голямо пространство, може би, не мога да кажа точно, но поне 1000 декара, предполагам, че има, които не са отводнени. А жителите на село Димчево остават да чакат с надежда опитни специалисти да откликнат на апела им и да помогнат в възстановяването на домовете. И към Дунав мост при Русе, който също има нужда от ремонт. Основен. Агенция Пътна инфраструктура е отворила 5 оферти. Движението по моста е много натоварено. Той свързва Източна Европа с Балканите и страните от Близкия изток. Да го видим сега отблизо и да видим какви са изискванията за ремонта. Роман Сушков, включваме на живо. Романе, здравей! Здравейте, привет от Дунав мост. Няма как да не отворим една скоба към тежкия трафик. Ето, виждате зад мене, това е изхода към Румъния. Има 4 кантара, 4 изходни пункта. Аз изброих не повече от 4-5-6 минути отнема обработката на един камион. Защо обаче продължават да стават опашките? Може би проблема е някъде в Румъния, където има, доколкото знам, 2 кантара. Защо е важно да говорим за този тежък трафик? Защото тези тирове, които виждате за мен, около 40 тона всеки от тях, разбиват постоянно пътя и моста. Това доказва още по-ясно убеждението, че мостът трябва да бъде в изключително добро техническо състояние. Напомням само, че това съоръжение вече на почти 70 години. Май има някаква светлина в тунела сега, затова ще говорим с Стамен Савов, който е директор на областното пътно управление. Господин Савов, казахте, че около 5000 возила преминават по този мост. Средно статистически бройката е такава, като половината или дори и повече от половината от тях са тировете. Повече ще, защото аз гледах не повече от 40 леки коли излязоха към Румъния. Обаче имаше интересна ситуация, уважаеми зрители, да ви кажа, преди 10-на минути тировете бяха наредени горе на моста, на влизане от към Румъния. Нещо бяха изнервени шофьорите, започнаха да свирят, стана невероятен шум. Това беше някакъв звуков протест и ако включването ни беше с господин Савов, по това време нямаше да го чуваме. Сега, основен ремонт. Какво значи основен ремонт? Основен ремонт на това съоръжение, просто казано, е като основен ремонт на един автомобил. Това значи ремонт на конструкцията на самото съоръжение, не само ремонт на асфалтовата настилка, който е частичен ремонт или поддържащ ремонт. Тук говорим за ремонт на цялостната конструкция на моста, което ще бъде преценено точно какво да се направи, след като бъде обследван на ново моста. Той е правено това обследване преди време, но сега в процедурата, в която се провежда в момента за избор на изпълнител на изработка на проект на моста за ремонта, има заложено и обследване първо на конструкцията на моста. Съответно, според резултатите от това обследване, ще бъдат заложени какви точно ремонтни действия ще бъдат извършени, за да гарантираме още дълги години напред експлоатацията на съоръжението. Говорихме се с вас преди ефира. Става дума за подмяна на панели, които са под асфалта, защото ако
се прави пак някаква козметика и нещата няма да станат. Имаше дупка есента, голяма се отвори. Значи, точно за това говорим, това налага този основен ремонт. Ние сме наясно с проблема в бетоновите панели, но много трудно може да се направи нещо частично. Ще го опитаме, ще ви кажа и след малко точно какво сме намислили, докато тече тази процедура, защото са тежки процедурите. 180 дни е срока, в това е половин година. Изработен проекта, след което ще започне процедурата за избор на изпълнител на ремонта. Това значи, че реално ремонт, основен ремонт, какъвто му трябва на този мост, аз съм убеден в това нещо, ще се случи при добри стечения на обстоятелства, ако няма ужаване на процедурите, 2021 година. 2021 е тази, може би искахте да кажете. И 22-а, извинявам. 22-а година усетих, че ще се затваря ли движението или като румънците, които направиха ремонт от среща, ще се случи? Ами, според мене би трябвало да се извърши по такъв начин ремонта, за да не се затваря изцяло движението, защото това ще създаде огромен проблем в трафика. Най-вероятно нещо подобно на начина, по който го направиха румънците преди определено време. Но да се върнем на проблемите в бетоновата конструкция на моста, или по-точно на бетоновите панели, защото ние в колоните проблеми нямаме на моста. Имаме вече нарушения по тези бетонови панели и следствие на това, там където са се получили тези конструктивни нарушения на самата структура, се появяват тези явления, както ги казвате ви, дупка, която сте видели, нали, която вече през нея може да видиш долу и жп линията. Това е разрушаване частично на бетоновия панел. И в момента, където са получени такива пукнатини, там отгоре асфалтовата настилка няма как да задържи. Ние правим нов асфалт отгоре, нова асфалтова кръпка, но поради това, че основата играе, така да го кажем, асфалта в следващия момент се разрушава и хората си мислят, че не може да се изпълни качествено асфалтовия ремонт, а то не е това проблема. На това трябва да се сложи край. Добре, това не означава, че вие ще спрете да поддържате моста, защото ако има дупки и проблеми, предполагам, че имате готовност да заплувате и да ремонтирате. В зимния период нямахме никакъв друг шанс, освен периодично да ги преасфалтираме или дори на едно място, където е по-голям проблема. Монтирахме една ламарина, която периодично я презаваряваме, но в зимния период нямаше какво друго да направим. Заложили сме, може би още другата седмица ще започнем. Мислехме с едно затваряне за 5-6 часа да го направим, но понеже са много местата, може би в рамките на няколко дена ще направим един такъв локален ремонт на проблемните места на бетоновите панели с едни специални строителни смеси, които фирмата, която имаме договори, поддържа републиканската пътна мрежа, е закупила вече. Имаме готовност. Ще съгласуваме и с НКЖИ. Ще гледаме да го направим това в тъмната част на денонощието, за да не създаваме дискомфорт за пътуващите с леките автомобили. Добре, понеже трябва да приключим, заедно с този ремонт върви ремонти на пътя Русе-Разград, както и на Бяла. Много кратко в едно изречение, кога трябва да приключат тези ремонти? Специално Русе-Разград, това са запълване на коловозите в разширенията. Там започнахме по-мащабен машинен ремонт на проблемните участъци. Около 10 000 квадрата ще бъдат изпълнени като нова асфалтова настилка. Може би в рамките на 2 седмици ще приключим там. Благодаря ви. Ставен Савов, директор на областното пътно управление, бяхме. Да се надяваме, че по-бързо ще се случат нещата на Дунав мост, където трафикът наистина е много сериозен. Да се надяваме също и че няма да виждат хората, които преминават там през дупки в пътя, асфалтовата линия долу, защото колкото и да ни уверяват специалистите, че това е безопасно,
все пак наистина има една психологическа бариера, която не бива да се минава. Благодаря ти, Роман. Роман Сушков на живо за ключови ремонти в Русенско и акцентът, разбира се, е предстоящия основен ремонт на Дунав мост. България в 60 минути продължава. Ето как. Дърводобивни фирми рушат пътищата между благоевградските села. Кражба от паметника на Махатма Ганди във Варна. Статуята е дело на известен индийски скулптор. Красотата на пещера Венеца край село Гара Орешец. Медици от болницата в Велинград успяха да спасят двама пациенти след изключително тежко боледуване. И двамата са били продължително време в кома заради усложнения от COVID-19. Анифе Мустафа е на 39 години от Велинградското село Пашови. Тя постъпва на 24 февруари в интензивния сектор на COVID-отделението на МБАЛ Велинград с тежка дихателна недостатъчност. Тя бе преведена в режим на изкуствена вентилация предвид тежкото осложнение на коронавирус от страна на дихателната система. Практически и теоретично над 75% от белия дроб липсваше. Доктор Шопов признава, че ежедневно се сблъсква с тежки случаи вследствие на COVID-19. Много благодарен си, където ми помогнаха и ме излекуваха. И съм много доволна да са живи и здрави. 57-годишният Димитър Арнаудов от Костандово постъпва в отделението на 5 март също с остра дихателна недостатъчност и придружаващи сърдечно-съдови заболявания. Около седмица той също е на изкуствена белодробна вентилация. Пожелавам все така за сте отдалени, все вежливи и така учтиви. Днес пациентите са вече в добро общо състояние и са изписани от болницата. Това зад мен е COVID-сектора на МБАЛ Велинград. В него от средата на месец януари случаите на заразените с коронавирус не падат под 30. Въпреки трудностите и малкото персонал от болницата твърдят, че ще се справят. Справяме се, въпреки незавидното положение от към брой медицински персонал, най-вече сестрински недостиг. С лекарите позакрепихме положението за момента. Имаме колеги, които идват и от София, дават дежурства и от Пазарджик. Борим се непрекъснато. Независимо от всичко, от болницата в курорта признават, че имат нужда от доброволци за справяне с третата вълна на COVID-19 в страната. Виждате добър, позитивен пример, история на двама души, спасени от тежки последствия след прекаран COVID. Нека не забравяме обаче, че има десетки и стотици други, които продължават да страдат. Някои, които вече са загубили битката. Други, които ще бъдат излекувани. Нека спазваме мерките и нека приемаме положението сериозно. Сега сменяме настроението. Продължаваме да ви разказваме за тънкостите на малко познати професии. Този път се срещаме с една операционна санитарка. Какво е да работиш с години в операционна зала и да респектираш и лекари, и колеги? Репортаж на русенския ни екип Виолета Никифорова и Пламен Иванов. Влизаме в отделението по урология на Русенска болница. Това е 72-годишната Ваня. Дълги години е работила на мястото, където се ражда новият живот. А сега е част от екипа, който помага на хора с урологични проблеми. Ваня ни посреща с учудване. Не знае, че тя е героят в нашата история. Виждате един мръст. Медицинска сестра, работила съм в стоматологията 30 години и 20 години като санитарка. Много отговорно и много взискателна трябва да бъдеш към себе си, за да преодолееш тия неща, които всеки ден възникват. И да живееш с мисълта на болните. Трябва да мислиш непрекъснато, да следиш сестрата операционната и лекарът, с който работиш, да следиш неговите движения. Възхищението за работата с Ваня не крие нито един член на екипа. От началника на отделението до стажанта. Дейността на операционен санитар е изключително непозната за обществото. И исках просто да се знае, че този на вид малък човек е всъщност една много важна част от екипа на ендорологичната зала. И тук е изключително специфична работата. И когато в момента, в който забележиш операционен санитар и почваш да го търсиш с поглед, значи нещо не е наред. Понеже Ваня никога не е забелязан, защото всичко си е подредено, затова реших да я забележим.
Операционната санитарка винаги е зад кадър, както се казва, и нейната работа е твърде отговорна. Тя трябва да е готова да помогне във всеки един момент, защото в операционната се случват много непредвидими ситуации и моменти, в които когато поиска нещо оператора или операционната сестра, тя трябва винаги да знае кога и откъде какво да подаде и да помогне. От нея зависи живота на пациента. Тая професия е толкова непозната, че дори в телевизионните филми никога никой не ги показва. И така, моето мнение е, че ако един студент по медицина има желание да работи оперативна специалност, хубаво би било да поработи 2-3 месеца като операционен санитар. След дни Ваня вече няма да е част от този екип, защото ще се оттегли в заслужена почивка. За нея обаче ще остане снимка за спомен. Екипа на урология изчака Ваня. Отказаха да се снимат преди тя да дойде, за да участва в общата снимка. Казаха, ние сме един екип, тя е част от този екип и не може снимката да мине без нея. Има ли неща, които не сте си позволявали до момента, които чакате с нетърпение да свършите? Да обърна внимание на децата си, да съм по-към тях грижлива и това, което съм пропуснала, да го изпълнявам вече. Се години трудов стаж, от мен дълбок поклон. Сега Ваня не крие, че иска да попътува, да се види с дъщеря си, която също като не е медицинска сестра, но в Сарбрюкен, Германия. Надява се пандемията да отшуми и лятото да премине спокойно. Много. Винаги ще бъдат в моето съзнание. Да. Колектива, който беше тук, да, винаги ще ми липсва. Да. А какво най-много? Най-много добротата, която наделява на това урологично деление. Добротата. Историята на една жена и нейната професия, за която рядко се срещаме едва ли дори си мислим, че съществува, но ето на, не може и без нея. И сега продължаваме с битови теми. Пътищата между много села в Благоевградско са осеяни с кратери и коловози от тежки машини, което прави движението по тях много по-трудно. Десетки махали са откъснати от цивилизацията заради това. Слави Илиев и операторът Феодор Сургов ще ни покажат. Проблемът с поддържането на четвъртокласната пътна мрежа в страната не е от вчера. Това е ангажимент на общините, на чиято територия се намират тези пътища. В повечето случаи обаче пари за поддържането им няма. Сред потърпевшите от разрушените пътища са хората в махалите на село Бистрица. Преди се беше хубав пътя, горе-долу кмета го беше по-управил, но сега тия коли и асфалтите развалят, не само това. Ние нямаме достъп до града, нито деца може да дойдат, нито ни му слизаме. Бласнаха огради, цементови колци, железни колци. Само да доеш там, съжалявам, че не може да се качите. Същото е положението и в селата Горно Хърсово, Маролево, Габрово и Лешко. Сред засегнатите от този проблем са и много животновъди, които изпитват огромни затруднения с осигуряването на храна за стадата си. Тук е нещо страшно. Ето имам стотина овци, не мога да им откарам сено. Е, с два кона съм тръгнал, конето провада до коремо. Нема що да правя. Усити ги умрат за тук още за 10 дена, нема що да правя. От градоле как да докараме отдолу сено? Има хора, които ходят на работа. Не може да отидат на работа. Те не могат да слезат с колата. Хората са категорични, че селските пътища се разбиват от тежките коли на дърводобивните фирми. При мен всеки ден се оплакват. Докладни има от тях. И какво да направим? Говориме с горското, ще ги възстановят, па да видиме. Сега даже снега, като падна последния, коловози по пътищата, водата тръгва по пътя, дълбае и става още по-сложно. На територията на община Благоевград дърва добиват 10 фирми. Собствениците на голяма част от тях твърдят, че ремонтират пътищата след приключването на обекта. Винаги, когато завършим даден обект, където извършваме дърводобив, сме поели ангажимента пътя да го възстановиме, който е повреден. Всичко това е за ваша сметка? Всичко това е за наша сметка. И не знам дали трябва да е така. Слушам, тук искат след всяко извозване на материал да се, нали, да се взимат мерки, да се оправят пътищата, но финансова възможност нямаме за тия неща. Почти във всички случаи, когато фирмата е разрушила пътя, след това го възстановява.
единици са случаите, когато пътя не е възстановен. От края на миналата седмица стана ясно, че с тристранни протоколи, подкрепени с снимков материал, ще се контролират дърводобивните фирми на територията на община Благоевград за това дали рушат пътищата в селата. Тристранни протоколи между горското, представител на общината и представител на фирмата, като се описва състоянието на пътя и след приключване на обекта пак да се правят тези тристранни протоколи, да се види състоянието на пътя. Какво е след приключването и евентуално при невъзстановяване да се задържа гаранцията на фирмата изпълнител и горското да поема част от ремонта на пътя. За ремонти на селските пътища миналата година община Благоевград е похарчила 186 000 лева, а в договорите, които от дърводобивните фирми сключват с горското, изрично е записано, че те са отговорни за възстановяване на нарушените пътища. Докато им бъде обаче потърсена отговорност, пътищата в селата от Благоевградска област ще останат разбити и трудно проходими. Виждате, на хартия и на приказки всичко е решено и всичко има изход. Реалността обаче е съвсем различна. Обещания се дават лесно, чухме ги, видяхме ги. След 2-3 месеца нашият екип в района на Благоевград, БНТ Благоевград, ще отиде и ще провери дали наистина са взети мерки за управление на пътищата. Към други истории с негативен оттенък. Вандали посегнаха на паметника на Махатма Ганди, който беше открит миналата година в градинката до градската художествена галерия Борис Георгиев във Варна. Оттам липсват очилата на лидера на индийското движение за независимост. Полицията гледа записите от охранителните камери в района, а варненци са възмутени. Скулптурата на Махатма Ганди е изработена от бронз и е с височина почти 2 метра. Нейн автор е известният индийски скулптор Рам Сутар. Той е създател на най-високата статуя в света – 182-метровата фигура на един от създателите на съвременната Индийска република. Бронзовата скулптура, дарена на Варна от индийското правителство, е последната от 85 статуи на духовния водач, поставени в градове по целия свят по повод 150-та годишнина от рождението му. На откриването и миналата година присъства и посланникът на Индия у нас по Джак Капур. Посегателството върху паметника на Ганди възмути варненци. И вандалщина, според мен. Пълна вандалщина. Трябва да бъдат наказвани такива действия. Антисоциално явление, просто което е недопустимо и за жалост обаче го виждаме в цялата му мащабност във Варна. Ужасно. Много често така има посегателства над паметници. Не мога да коментирам, може би така по засилен контрол, полицейско присъствие. Малкото хубави неща, примерно пейки, паркове и така нататък, скулптури, трябва да ги пазим. Видеонаблюдението е хубаво да има, хубаво да има мерки след това. Защото видеонаблюдението само по себе си е най-лесното, окей, правим нещо и после какво се случва? Истинските очила на Махатма Ганди са продадени през месец август миналата година на американски колекционер на стойност над 260 000 паунда. А бронзовата фигура, както откраднатите очила на Махатма Ганди, разказват историята между България и Индия, както и връзката на един голям български художник с великия индийски водач. Вижте защо. Пространството, избрано за поставането на паметника, не е случайно, а именно градинката пред градската художествена галерия. Махатма Ганди е бил духовен учител и вдъхновител на художника Борис Георгиев, чието име носи галерията. Двамата се срещат през далечната 1931 година на кораба Пилстна на път за Индия. Още тогава на кораба Махатма Ганди кани Борис Георгиев в неговият шрам и 35-та година на 12 декември художникът отива за пореден път да гостува на Махатма Ганди и тогава създава този портрет, който през 2018 година беше дарен на Варненската галерия от дъщерята на Борис Георгиев, госпожа Вирджиния Джакомети. Портретът е интересен, защото той е подписан от Махатма Ганди. Махатма Ганди не е обичал да, и не е допускал да бъде рисуван, но тъй като между двамата, между Борис Георгиев и него се установила една духовна връзка и доверие, Борис Георгиев е успял да направи този портрет.
Посегателството върху скулптурата на Махатма Ганди е втората вандалска проява в тази градинка в центъра на Варна. В края на миналата година беше открадната част от пластиката на богинята на лова Диана, която красеше пространството повече от 15 години. И двете статуи са изработени от бронз. Крадците, които със сигурност знаят цената на металната сплав, най-вероятно не знаят на кого са посегнали. Ай, едва ли ги интересува на кого са посегнали. По-важното е да бъдат открити и да получат заслуженото си. Все повече хора сменят големия град с по-малките и живописни населени места. Естествено и заради пандемията. Така до голяма степен се възраждат земеделието и градинарството. Пример сега от полски Тръмбеж, където е Мирела Дончева, за да ни срещне с млад човек, който вече няколко години е посветен на биоземеделието и чистата здравословна храна. Мирела, здравей! Какво е настроението и усещането да си там сред природата и на спокойствие, където хората така живеят обърнати към себе си и към чисто човешкото? Невероятно е, Мариана. Здравейте на всички. Намираме се в тази чудна градина в град Полски Тръмбеж, която се обработва и стопанисва от Тихомир Трайков, който е потомствен градинар. Занаята освоил от своя дядо, който е бил градинар в Чехия. Здравейте и кажете ни как се запалихте по земеделието. Вие сте млад човек, който дълго време е живял в чужбина. Здравейте, аз запалих земеделието от 14 години и доста активно се занимавам, защото ми стана като страст, хобби и така да се каже, ми носи наслада. Нека да кажем за нашите зрители, че всъщност технологиите, които използвате за обработването на вашата градина, всъщност също са много стари, също наследени от вашия дядо. Да, технологиите са наследени от моя дядо. Също така и са подобрени от мен с някои други технологии, така че ма какво да видим. Мен примерно много ме впечатлиха тези лехи, в които се намираме в момента и те са послани с талашит. Това също е стара технология от вашия дядо? Да, по принцип талаша, той спира растежа на растенията, защото подкиселява почвата и това е хубаво за пътеки. Но когато слагаме върху почвата мулч, тогава е необходимо да сложим и слама, или суха трева, или листа, някакъв органичен материал, за да ни копаем. Нали? Това е технология, мулчиране се казва, която е много подходяща за сега. В момента е много подходящо да направим така, че градината да я почистим, да я подготвим за новите... Да се фрезова, както се казва? Да, да се фрезова. В момента съм направил много генерално изчиствани, фрезовани. Всъщност, много важно е да подчертаем, че вие не използвате никакви съвременни препарати и торове. Да, аз не използвам никакви, защото бях свидетел, нали, на моя дядо, който не използваше никакви препарати, никакви торови и той произвеждаше наистина много добра продукция и като количество много. Така че мога и аз, така си повярвах. Много е... Мога да кажа, че и аз произвеждам доста, нали, като количество. И това е резултатно. Значи, защо е необходимо да се тровя този модел, който е... Да, много е интересна тази оранжерия. Това е тип вкопана оранжерия. Това също е много стара технология. Да, значи това е хубаво, защото когато е вкопана оранжерията, има пътеки в нея, така акумулират топлина самите лихи и после отдават нощем, за да не замръзнат растенията. Нека да влезем сега вътре и в оранжерията, за да видим всички тези разсъди, които сте подготвили и после ще се превърнат в невероятно вкусни плодове и зеленчуци. А пък като ви казвам, че това семейство са потомствени градинари, е не случайно, това е 9-годишния Илиан, който се оказва и най-големия помощник на своя баща. Здравей, Илиане, кажи ни какво правиш в момента? В момента сега продупчвам дупки и принасям тези растения в тях. А може ли аз да ти помогна с нещо? Ами да, може да ги вадиш от тук и да ми ги подаваш. Как трябва да се случва това нещо? Това е домат, нали? Да. За какво трябва да внимавам, като разсаждам този домат? Да не откъсваш стъблото, листото и такива неща. Искаш ли да се занимаваш с градинарство? Дай да пробвам и аз да преместя едно растение, докато ти ми разкажеш дали би се занимавал като татко си с градинарство. Ами би,
Аз ще искам да стана планински водач, но за да стана планински водач също трябва да стана градинар. Мирела, ти всъщност имаш да мечта, като си планински водач. На Илиан, а за да можеш да си свършиш работата, не дейте да хаби тераса, да. Да се ед правилно. Нека другите да слагат разни препарати, дето да звалят своите растения. Чудесно! Браво на теб и ти пожелаваме да успееш да сбъднеш своята мечта. Сега, нека пак обаче с баща ти да покажем всички тези растеди, които той е подготвил и съвсем скоро ще пикира, нали така? Да, това са засяти растения, които са като бебенца. Тук са хиляди в една саксия. Те се изваждат, се засяват всяко едно в чашки, които от зависимост от растението. Примерно, ако засаждаме домат, използваме чашки, които са 400 мл. Ако засаждаме пипер, са чашки 200 мл. И по-хубаво е да се пакират растенията в чашки, защото когато са в чашки, растението няма стрес при засаждане в лехите навън май месец, когато е вече топло. Това също е много стара технология. Да, но да, от дядо ми също го знам, защото той пикираш в чашки, които са кутийки от хълва, такива стари тенекияни кутийки тогава. Тогава нямаше пластмасови чашки, пластмасови саксийки, тогава имаше метални. Но... Сега, Тишо, преди да започне прякото включване, ти ни обясни, че това приспособление е направено от пръст и слама. Каква е идеята? Каза, че поддържа естествена температура тук в разсадника. Да, точно така, защото тук до тази височина е пръст. После има една баля слама, която по цялата дължина са два реда бали и после пак около 20 см пръс. И тази слама започва да ферментира и тя отделя топлина, която стига 40 до 50 градуса топлина. И така цялата оранжерия стои топла, разсадите растат силно, защото са затоплени отдолу. И когато навън стане минус 4, дори и минус 8, когато тук има една акумулираща печка седна, която е 50 градуса, нищо не може да замръзне в оранжерия. Уникално е това, защото наистина всичко се случва по естествен начин, естествени процеси. Газ да отопляваме. Казахме в началото на включването, че и на нас наистина обикаляйки ни прави впечатление това, че все повече хора се връщат в малките населени места. Обръщат се към този поминък, който е бил основен за нас българите години назад. Какви са твоите впечатления? Търсим ли все повече чистата, екологично чистата храна? Да, моите впечатления са, че много хора търсят по-чиста храна. И другото, което забелязах, защото така имам доста познати градинари, такива, които отглеждат чисто, че много хора се връщат към земята си, връщат се в селата, купуват си много къщи и започват да се занимават с отглеждане на растения. Ти имаш една мечта да предадеш всъщност занаята си на хора, които като теб са запалени по това нещо. Да, именно аз искам да бъда пример и да послужа като пример на хората, за да те да могат да отглеждат чисто и да имат вяра в себе си, че могат. И знанията малко по-са различни знанията от конвенционалното отглеждане, но не са трудни. Колегите искат да ни попитат нещо. Да? Много вдъхновяващо. Слушаме и много интересно е наистина начина, по който това семейство отглежда растенията и добива плодове и зеленчуци, освен че здравословно щади и природата. Но интересно ми е, с какво се препитават те? Дали с този труд, който е нелек, като бот за тигла и като бродиране е това да отгледаш от семенце целия този разсад. С какво се препитават? Дали продават продукцията си или имат професии и след работа или преди работа и събота и неделя отглеждат и се грижат за тази градина? Основно занимание е това за това семейство. Успявате ли да се препитавате, така да се каже, от този занаят, от тази екологично чиста храна? Да. Значи мога да кажа, че от 3 години успявам да се препитавам. Дори забелязвам като бум на търсени, така че не мога да смогна на това нещо. И мисля, че може да има много повече такива като мен, защото хората се събуждат, почват да търсят чиста храна, искат да живеят по-здравословно, по-чисто. И затова може да има много такива производители, които отглеждат наистина чиста храна. И адмирации. Адмирации за това, че освен че искате да помогнете на хората, възпитавате и децата си в това нещо. Ето го Илиан, който вече гледаме добра работа. Свърши, успя да разсъди всички кофички, които му бяха подготвени тук. Така че това е още един пореден пример за млади хора,
които искат да живеят екологично, искат да поддържат земята си и успяват да се препитават по този начин. Така е един от така позитивните, колкото и грубо да звучи, ефекти от, и косвени ефекти от пандемията, че започваме да се грижиме повече и да мислим повече за себе си и за собственото си здраве и да се стараем да се храним здравословно. А на Илиян пожелай да успее да съчетае професията на планински спасител в бъдеще и работата и знанията, които баща му му дават в момента. България в 60 минути продължава след малко, когато ще ви разкажем за една чудно красива пещера. Времето се затопля и можем да използваме всеки свободен ден за разходки на слънце и въздух. Сега, в края на предаването, отиваме в пещерата Венеца край село Гара Орешец, близо до Белоградчик. Посещават я около 10 000 души годишно. В нея се влиза на малки групи заради тясното пространство и съответно може да бъде разгледана веднага след падането на карантината. Но ние ще ви я покажем сега. Пещерата Венеца слизаме на 26 метра, за да разгледаме една галерия на 10 милиона години, в която природата продължава да твори. Пещерата е открита случайно след взривни работи за каменна кариера. Дълго време входът остава запечатан, за да я предпази от вандали. Монтирани са парапети и пътеки и от няколко години приема посетители. Художествено осветление подсилва ефекта от гледката на формите, създадени от природата. Ето образованията, спускащи се отгоре надолу, се наричат сталактити. Отдолу нагоре – сталагмити. Те се образуват, когато капещата вода разлага варовика, отлага калциев карбонат и така нарастват. Когато се съединят, се образува сталактон. Един сантиметр нараства за 140 години. Във Венеца могат да се видят и редките пещерни образования, наречени хеликтити. Те са кухи образования и когато отворът се запуши, калцират по този необичаен начин. Затова е спомогнало и някога въздушните течения, които е имало в пещерата. Предполага се, че тя е имала отвор, който в последствие се е запушил. Скални драпери и образования, подобни на корали, украсяват галериите. Коралоподобните образования се наричат дендрити или гроздовидни сталактити. Те показват, че някога пещерата е била дъно на море. Около 200 метра са пътеките, по които се преминава в подземните галерии. Какво ще видим край тях, зависи изцяло от въображението ни. Образованието, което виждате, се нарича пазителят на пещерата. Око, око, нос, уста. Сталактона Дева Мария, главата сведена надолу и ръцете скръстени отпред. Това е катедралата. Стигнахме до катедралата. Тя е изградена от сталактити и сталагмити вътре. А сред природните образования е сталактон с обикол около 25 метра в основата. Това е най-голямото образование, намиращо се в пещерата. И въз основа на него са изчислени и годините на пещерата. Някои от формите са от полускъп оценен камък оникс, който в пещерата е в златисто и бяло. Образованието, което виждате, е главата на пеликана. Човката и окото са от оникс, който има свойството да пропуска и светлината. Освен причудливите скални форми, могат да се видят и два вида прилепи. Обитават пещерата, откакто е отворена за посетители, а колониите им вече се увеличават. Във Венеца температурата е постоянно 10 градуса, а влажността 97%. Температурата може да е постоянна, една и съща през цялата, през всички сезони на годината там долу под земята, но когато излезем на повърхността, нещата стоят по различен начин. Пролет е, времето е променливо, така че отново ще има захлаждане, няма да е кой знае какво, но започва от днес. С пожелание съвсем скоро да се наслаждаваме на слънце и на свеж въздух. Се разделяме, желая ви приятна вечер и до утре в петък.